И от тук нататък пи малко по-умерено, защото много се чудих дали да не ти дам една мусака по повод празник. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Пакта. Днес е Коледа, днес е 25-ти и снимам този епизод рано сутринта, защото на спаун имаме подаръци. И също така оставих подаръци. Да, нека се разходим малко да отидем до спаун и ако забелязвате, в момента съм с едни прекрасни шейдери. Шейдерите, които използвам в момента са ето тези Zeus V11 красавни шейдери. Това са много, много яки шейдери, но изключително, изключително тежки шейдери. В момента едва се крепя на 30 кадъра. Точно 30 кадъра. По-малко от 30 кадъра няма как да паднем, но някой от вас искаха да им покажа моста с шейдери. Ето така изглежда мост с шейдери, смятам, че изглежда прекрасно. И между другото, днес е голям апдейт за играта, защото виждате тук, точно така, виждате в момента в лявата ми ръка имам фойерверки. И тези фойерверки най-после имат предназначение. Точно така, с тези фойерверки може да летим. Смятам, че това е един от най-най-най-най големите и най-полезните апдейти в играта. Ето това тук е нашето коледно дръвче. Ако не сте гледали предния епизод, тогава аз, Хелман и Хейзъл го правихме и... Обой! С тези шейдери това дърво изглежда уникално. И ето тук долу, това са подаръците, които аз направих на всички. Така както виждаме, има скамазвената, скамазникче едно, скамидоти, скамбол и така нататък. Всички са скамази, но ето тук, това са едни подаръци, които аз сега видях. И това са шулкър боксове, цветени шулкър боксове. Нека сега да намерим моя подарък, да го отворим и да видим какви подаръци ни е направил Пресли. Кой пише да ме наред? Кой пише да ме наред? Сега се сетих, да. А къде подявате моя подарък? Искам си подаръка! Искам си подаръка. Нямам търпение просто да видя какво има. Футболище, това е Shadow Hex. А, ето, фиденцето. Бум. Аз съм файси, обичам патка. Не, обичам патка. Обичам пакта. Нека видим какво имаме тук. Имаме тази невероятна лопата, която holy moly, Fusion си 5 Mending, Fortune 3 Unbreaking. Ще се радвам малко повече на Silk Touch, но окей. Fortune 3, it's not bad. Така, и имаме коледна книжка. Нека почетем, не видим какво имаме тук. Виктор е весел, Коледа бъди винаги весел и от тук нататък пи малко по-умерено, защото много се чудих дали да не ти дам една мусака по повод празник. Да, Inner Jokes for the Win. Да, това е нашата книга, това е нашия подарък. Имаме Мицел. Благодаря за Мицел. Мицел е нещо, което е много полезно и нещо, което искам да използвам в близкото бъдеще, в моята база. Нека съберем всичко и... Аз имам идея всъщност, защо си махам неща от инвентара, при условие, че мога да направя просто ето така. Така, нека подредя всичко както си беше и просто ще си взема самия шулкър бокс, защото това е много полезно нещо, шулкър боксериното и особено, когато то е отцветено. Не знам как си правил отцветен шулкър бокс, но след малко ще разберем. Сега ще си оставя подаръка за малко там и ще отида до моята база, за да си взема нещата. Просто погледнете! Погледнете водата с този шейдер смот. Holy moly, това е свръхреалистично. И изобщо всичко. В версия 11 са оправили доста бъгове. И едно от нещата, които забелязваме, че самия шейдер мод е малко по-светъл, отколкото преди. И това, честно казано, е добре дошло, защото предния шейдер мод, версия 10.1, беше адски тъмен. Особено през нощта. Та, нека се преземя. Ето тук. Вау. Wow. Едно блокче ми трябваше да направя епично преземяване, но не. О боже, просто погледнете това. Това е толкова красиво. Те шейдери са толкова красиви. Просто нямам думи. И от тук идва светлина. О бой. Това е много, много красиво. И сега, нека да видим как се правят отцветени шулкър боксове, защото ми е много интересно. Те имаме синя боя. И някъде малко по-надолу трябва да имаме шулкър боксове. Всъщност, може ли да осветим... Може ли да отцветим шулкър бокс, както е така, ми е интересно. Нека да видим. Това съм шулкър боксовете с такова. Супер, може да го отцветяваме както е така. Ами, имаме един син шулкър бокс. Сега ще направим един зелен и един бял всъщност. Трябва ми Bone Meal, за да е в тематиката на канала ми. Ако забелязате от известно време, канала ми е с такъв дизайн. Имаме бяло, зелено и синьо. Така,
това мисля, че е твърде тъмнозелено. Ако го направим лайм, смятам, че те е една идея по-добре. Сега ще отсвете и другите два шулкър бокса. И може също така да се пременуваме шулкър боксовете, което е много яко. И ето ги нашите три шулкериню боксеринюнта. Ето ги бам. И както виждате, Ender честа ми е зареден просто с фойерверки. Няколко вечери обикалям, за да търся крипъри. И като става въпрос за крипъри, искам да ви покажа нещо, за което искам да ме посъветвате. Тези от вас, които са по-добри в правенето на ферми и така нататък, виждате, онова нещо е там. Онова нещо, точно така, онова грозилище ето там. Сега ще ви заведа там, за да ви покажа за какво става въпрос. Добре, също ще оставим така. Чао-чао, боички. Не ви искам в инвентара ми, но това е нашия мост. И между другото, забравих нещо. Ето тук се намира това нещо. Това е моят кон. Точно така, домъкнах си кон. Това е един чочо. Искам да ми помогнете да кръстя ето този кон. Ще се избера на оригиналното предложение в коментарите. И също така, предложението на някой друг ви хареса, също така може да го харесате. Това ще ми помогне да излезе малко по-нагоре и... Предполагам, че това ще е по-оригинално, но хей, сега, нека да отидем до Спаунеро, за да видим какво става там и защо по дяволите не се раждат разни работи. На между другото, добавих ето тези шахти и по принцип от ето тук искам да хвърлям въдица, но проблема е, че когато хвърлям въдица точно надолу, не става нищо, защото не може да видим самата плувка и когато тя излеза и просто, ох, тази вода е толкова красива. Особено на по-плитките места. Секунда, мога ли да литна? Айде, искам да литна. Използвам фойерверките. Окей, мога да литя. Мисъл, погледнете това нещо ето тук. Малко по-плиткото нещо, където Хизъл иска да направи един много интересен проект. Просто погледнете го колко реалистично изглежда това. И между другото, още едно нещо. Може да летим под вода. Супер бързо може да се транспортираме под вода. С тези ракетки. Е, така се изстрелваме като някоя интерконтинентална балистична ракета. И сега, дай-ка да се паркираме ето тук пред спаунера. Са летенец с ракети е толкова яко. И ако отворете този чест, може да видим, че няма почти нещо. Имаме 6 ганпаудър, които пак е окей. Но ще тези моб дропове, смисъл това е нищо. За така огромна ферма, с малко ще се кача да ви я покажа, това би трябвало да дава много повече дропове. Поне аз така си мисля. И... Вероятно една от причините, поради която не се спаунват моберинюта, е, че самия ни спаун не е чак толкова добре осветен. Виждате, само ето тази част е осветена, но там долу не е. Доколкото знам, тези пещери, които са по-насам, не са осветени и изобщо има работи за осветяване. Но сега искам да отида до моята спаунка щурка, за да мога да преспя набързо. О, някой е слагал... Моля! Това е стъклото! О, това искам да го видя на свето. Не бях забелязал, че стъклото е толкова променено. С малко ще видим как точно изглежда стъклото. О, пропуснах леглото. Той е тук. Когато е твърде голяма къщата. Така, нека преспим на бърза нощта. Защото ми стана много интересно как подявалите това стъкло има толкова интересна текстура. Да, стаичката се намира ето тук долу. Всъщност, нека го погледнем отдолу. Отдолу често казано ми е малко по-интересно как изглежда. Holy moly, това е толкова як, това е толкова реалистично. Holy moly, ето така трябва да изглежда стъклото в Minecraft. Само погледнете го, това изглежда толкова реалистично и даже има някакво... чупки? Осамонто стъкло. И нека погледнем сега отгоре. Това е много яко. Смисъл, не бях обръщал внимание, защото самото ми стъкло, на повечето места самото стъкло, което използваме на такива глас пейнове, които всъщност имат текстура и мисля, че този ефект не се трансферира при глас пейновете, но при целите блокове това изглежда много яко. Това изглежда почти като водата. Това изглежда много, много яко, наистина. И особено на покрива на тази къща. Нека го погледнем от високо. Holy moly. Това изглежда наистина много яко. И тук скамазникича ми е оставил един подарък. Ау. Ау! Ау! Какво стана? Това не трябва да се случва. Между другото, Вената ми даде mending book. Mending книжка, за която искам да му благодаря изключително много. Просто това е нещо изключително полезно. И нека видим всъщност как изглежда и лилавото стъкло. Това изглежда толкова жестоко с тези шейдери. Единственият ми проблем с тези шейдери е, че вижте кадрите. Мисъл,
около 30 кадра стоят. Докато с другите шейдери, които са версия 10.1, реално аз мога да изкарам и 60 кадра, ако играя на по-малко чънкове, примерно на 10-12. Но на 16 чънка с тези шейдери, бам, 30 FPS. Даже толкова няма в момента. Да. Сега, нека отлетим обратно до нашия дом и искам да измисля нещо за пране. Добре, какво се случва сега с тези ракетки? Понякога се случват разни гличеринота. Разни гличове. Тежки гличовици. Окей, сега преминахме към старите шейдери и всичко е 10 пъти по-гладко. Просто холи моли, разликата е огромна. Да, сега, какво искам да направя тук? Защо съм ето тук? Тук съм, защото искам да променя малко ето това нещо. Искам да тераформирам това островче и е крайно време вече шогуната да си пребере тук вратите, портите, китайските порти и да си ги слага ето там на техния си шогунат. За да мога аз тук да си строя както трябва и това нещо е толкова огромно, дето са го направили тук. И по-лошото е, че не мога махна от земята. Трябва да се катеря върху него. Ааа! Некеч! Фризи, защо правите такива неща? Искате ли да ви покажа една магия? Искате ли да ви покажа един фокус? Между другото, нека отделим минутка, за да се насладим на честовете, които Моджанг. С които Моджанг ни даряват всяка година. Това са едни прекрасни коледни честове, които допринасят за коледно настроение в Майнкрафт. И просто тези честове винаги са били нещо специално, на което всяка година сме се наслаждавали. Но, между другото, нека се качи тук горе на чинията и вие ми казахте кой ме е пранкнул. Това е Хеван. Това е Дидо. Опа, къде? Това е Дидо. Това е Хеван. Така че тези двамата, мисля, че не знаят с кого се закачат. Скоро време ще имат много проблеми. А сега, нека разчистим всички тези табелки. Много хубаво, че ние идвали с чаши. Скоро ще получи една чаша! Една чаша върху магазина ти. Една огромна чаша с... Няма да спомням все още. Но, имам идея за пранк. И съвсем скоро, надявам се, да се осъществи. Нека разчистим всички пранкове и всички работи от моята база, за да може да почнем да вършим малко работа. И този шоколад и на него ще му отмъстим рано или късно за тези гигантски врати, нашите бази. Скоро време ще отмъстим и на Никича и на Фризича. Но сега, нека намахнем гигантските врати като за начало и това няма да ми трябва тук. Все още съм с старата лопатка, не съм използвал новата. На съвсем скоро ще трябва, между другото, защото тя е хубава лопата. Тя също е за Sufficient Sim, най-важното. И мендинг. Трябва да ми почне неща с мендинг, защото наскоро умрях и стана много тъпо нещо. Отидох в най-близката пустиня, за да фармя криви пари през нощта и се оставих малко афъка. При което някакъв хъск, тези новите мобове, е дошъл и ме е направил на 500 под балато ме. Естествено, когато стоите дълго време на dead screen, на старите бъгове на играта, работите ви се деспалмват. Колко приятно, а? А между другото, разчистих ето това островче, по-точно не съм го разчистил напълно, трябва да махна всички Sugar Cane-ве и това островче тук ще трябва да го тераформираме. Понеже то е... То даже не е остров, това е път, свързващ път, не знам как да го нарека, но не е и остров. И сега, искам да го направя една идея по-красавента. Ще се старая да направя кръгла форма. Искам възможно най-кръглата форма, за да мога да му направя това, което искам върху него. Между другото ми трябва гравал. Трябва ми гравали то в индустриални количества. Мисля, че ето тук някъде вътре имах. Нека погледам. Ако не, ще отида да събера, защото вече нямам форчан на лопатата. И това е просто огромно облегчение. Няма как да си събирам грявал с форчена лопатка и не, тук не виждам грявал. Може би съм го оставил някъде тук надолу. Между другото, това ли е моя кореден подарък в къщата ми? Тук между другото надолу трябва да се освети. И нека да плоснем. Там има торч. Хоуле моли, откъде излизат те, бе? Абе, гадини смотани! Къде трябва да осветя? О, тук някой е копал. Ясно откъде идват тези гадняри. Преценявам някой път тук нещо да не гръмне, да се случат лоши работи.
И изкопахи това нещо и целта е нашата база да се разширява тук надолу, да има разни стаечки, защото в момента използваме този свърх стеснен storage room. Ето го Лирик, вече нямаме туриел, но си имаме Лирик. И мамка, къде си остави грабава? Мисля, че беше офет този чест, този, не. Девет, винаги го бе нещо. Добре, и тук го няма, и изобщо къде съм изплъскал грабава е... мистерия. Мамка му. А между другото, ако се чудите как изглежда спаунъра отвътре, отвътре спаунъра изглежда е така. Предполагам, че това е нормален начин да се направи спаунър. Виждам там долу има малко леклепери, които току-що спаунаха. Holy moly, откъде идват всичките тези леклепери? Добре, смисъл, преди малко нищо не се спаунваше, а сега изведнъж 4 леклепера. Предполагам, че не е достатъчно добре осветено и затова имам тези проблеми с леклеперовиците и всички неспаунващи се мобове, но нека да хвърля една Ender Pearl през ето тук. Опа! Не! Ох, това може да стане много лошо. И както виждате, там започнах да тераформирам. Започнах да правя това средното островче, което ще е малко по-голямо от това, което имахме преди. И ще бъде сравнително нисичко. Та върху него ще имаме една къща. Върху всички островчета ще имаме къщи и ще ги свързват, ще ги свързват въжени мостове. И надявам се този епизод да ви е харесал. Весела Коледа и с вас ще видим следващия път. Чао!